И така, здравейте хора, аз съм Бости 11 и тук с мене. Тук с мене. И днес ще имаме на Clash Royale. Ние сме Рафи vs Ники. Да, канала има най-много хубаво име. И главно ще има на предизвикателства. Така, добре, ти влизаш в Clash Royale? Да, влизам. Добре. Това клан как се казва? БГ Армия 9. Всичко с главно на английски. Да, може би. И снимката е на меч. За малко няма да те чувам, да го напиша. Ще пак разговаря от нотиката. Окей. Така хора. Как беше БГ Армия? БГ Армия 9. БГ Армия 9. Как беше? БГ Армия 9, всичко с главно. БГ Армия 9. Добре. Снимката е на меч. Аз също така да знаеш, че ако клипа стане по-дълъг от 15 минути, няма да се качи. Знам, и при мен е така. Аз вече съм направил сигурно около 4 клипа, които не се качиха. Добре хора, и сега ще се върнем, когато сме готови с всичко. Почвам. И така хора, продължаваме най-накрая се срещнах в един и същ клан. Така, добре, чай, че ти си пусна. Добре, така. Да видим. Двамата 9 лева. Чай, аз чакам. Найс трай, бро. Друг път. Ох, не. Заварях, че има зап там. Така хора, както виждате, той ми наби доста демидж. О, не. О, не думай. О, ес. Бягайте, мускетар. О. Да, знам. Това са го направили доста гадно. Не ми кажа, че пойде пак Уичо Хограйо. Видяхме ли те? Да, че по-хубаво. Какво му е гадното? Видиш. Гадното е, че ми взе кулата. Аз съм рип, човек. В смисъл, няма какво направи тук. О, не, в друга страна миния хорда. Направо съм рип. Охо, направо ме изпърти, човек. Направо, не, отнесено така. Някой не гледа. Рибко, в смисъл. Не знам, аз ще опитам да направя нещо. Всичките карти, които използвам, са от пета арена нататък. Има само една карта от четвърта арена, а останалите карти са от първа, втора и трета. Това е странно. Супер велико комбо! Не, аз съм рип, тук умрях. Чао! Как те наставих? Hello, darkness, my friend. О, човек,
Сега знаеш колко гадно... Сега ще да му прави един дик, който ще дразни. О, няма, твоя запис направо ще разби всичко тук, човек. Не знам ли... Окей. Добре, така. Искам да направя дик, което да го накара да дрейджи. Тая първо сложа всичкото, което ми трябва. Сега, какво не ми трябват? Ами... гоблините. Ще ги замена с бомбър. Бумбър. Фарбо, вместо... Окей. Добре, гоблинхата нямам, трябва. Джайантър. Няма да махна рокета. Вместо коли да сложи джайанта. Окей, кара без джайант. Чай, тук се на... Добре, kada да го изчакаме. Ще се върна като звънне. Добре, така хора, продължаваме с клипа и ще влеза да направя една битка. Ако някой приеме накрая, добре, ето къде. Аз играя срещу KGFFTHG. Да, сигурно не може да пише. Ах, колко е гаден той е. Направо ми се разрева, че като гледах какво ми пусна. Бай-бай. Аз да ползвам принц, човек. Аз даже нямам принца. Да знам, аз имам един Free Magical Chest. Аре бе, какво става, то тук нещо ми взе. Точно... Добре, мисля да му пусна барбериани. Пусна с това бебче тук. Да, човек, то сега сигурно се зарежда Бейби Драгън, ето го, ето го. Гледай, човек, само с Бейби Драгън знае да играе, човек. Да. Ами освен Мобазен... видео шоу мога да ти кажа. Ами да, това е за телефон. О, супер! Супер! Хубаво за мене. Защото той се използва сега. Ох, подяли! Не е хубаво. Не е никак хубаво даже. Не, сега ако ми кажеш, че пак ще се обере за Бейби Драгън, знаеш как ще режда, човек. Аз тук ние направихме състезание колко срещу колко, кой направи най-доброто колко. Видео колко вълкария, Бум! Аре! Взимай!
Окей. Не знам хора дали го чувате много хубаво, ама... Я не мисля, че ми така масове. То знаеш как да ме спадна? Ми човек, той явно не може да играе, като знае само да спадне. Уау, защо казваш хъп? Уау, как казваш хъпа? Той е много тежко, се опитва да ми вземе кулата, човек, ама аз не му позволявам. В смисъл, той много кеф как се мъчи. Не, пич, сор, няма да ми вземеш. Но това е. Окей. Стана ли седма вече? Още две победи ми трябват. Ай, нали викаш преди една победа да ми трябва една победа? Не казах, пъти една победа ми дават още два победи. Добре, човек, айде да направим един френд батъл и да спираме клипа, защото вече стана 11 минути, да искам да мине 15 минути. Много крипва, защото преди искам почвах една последна игра. Добре, и хора ще се върнем като свърши играта. И хора, продължаваме да видим какво ще стане. Последен френдли батъл и... Мия хора, че ми пуснеш, нали? Да, знаех си. Знаех си. Моля, изчакайте обаждането на другия абонат. Дяволите! Моля, изчакайте обаждането на другия абонат. Няма да изчакам. Чакам се, досъм. Играя. Още е жив. Майкъл! Хора, сигурно, че не говоря, но... Не! Добре, хора, това ще бъде от нас. Ние бяхме Рави vs Ники и ББ.